трябва да изваря всички багажи. Ако някой има наистина... Това се къв беше. Ако не е опелски трик, ще се стане. Не, чакай малко. Ръчната държи ли? Не. Държи. Извинявам се. Кой е тръгнал да пита? Не, чакай. Аз имам такъв. Цялото ще вдигне. Аз имам такъв. Слушай, от него навътре още... Ало, Ще вдигнеш. снимай всяки вид. Той е с проци. Ако трябва да се нагласим тук... Дойде до Централна България, дойде да гърчат пак. Виж ръчната дали е опъната. Сержи. Аз не знам някоя работа да може да се свърши качествено без достатъчно количество си. Не става. Ти го седна върху инструмента, видя ли? Отивам да прекъсвам с госпожата от комплекса. Дали той да седни, не? Това е признак, че старяваш, като си направиш нещо и търсиш столчета, възглавни. Имате ли? Сега някой да отиде долу на това. Той си почнал да караме моите е тук. Дай, кой ще отиде на входа на алеята долу? Среща гумите. Пресни! Ей, заето и в България няма. В чанките татък има 12. го гледат. Аз 40 на след изкарам. Това значи, че три неща мога да правя много дълго време. Да гледам как гори огъня, да гледам как тече водата и да гледам как някой друг работи. Пробвал съм се. Да, сега гледам с кем. Който дом може тук да сметна през. Ти майстора с малки кърпички. Ама как да не се насладиш на професионалното отношение към детайлите? Даже гледа дали да разбера, че щеш ми вярвай. Оня ден в гаража, една муха е така, не лази по ръка. Няма значение, муха. И какво мислиш? Седя с оня шабър, дето направи Станислав. Гледаме. И изпущах мухата и я убих. С шабъра. Ама с острото ли бе? С острото я смазах. Ей, тъй! Да бе, премазах я, мама изтърви. Клип ли правиш сега? Лозарските ножици, това има идея. Една кърпичка да му прибърсаме под стъп. Да резниш маркучите ли? Сега главинки, ама сега го погледнеш. Да му щупа ли главата? Има много хляб. Да му щупа ли главата? На класки да Смени. Какво сменя? Ако обичаш, снимай си, после да не събере. Кажеш някак, кой се събере колата отново. Какво да сменям? Гладки. На кладките има поне едно 5000 км. Глупости. Аз на кладки няма да сменя. Даже и по твоето каране. Абе, смени ги, бе, човек. Поне отведи колелото, бе. Не. Това стервета не си здрави.